Чувствам се по-лека. Да. Като хвърчило, което се носи в небето. Беше малко глупо в началото. Сигурно и сега е така. Само дето не ни пука. Не знам. Аз го усетих като освобождаване. Като бях малка, ме наказваха да стоя сама в стаята и ми се искаше да разкъсам стените и да изляза навън. Наистина ли? Да. Ти нищо болезнено ли не си спомняш? Няма нужда да помня. Аз го изживявам всяка вечер в бара, като сервирам на група пияни идиоти. Мен пък ме отгледаха като писано яйце. И пак не съм щастлив.